Едно с Албина Дерюгина тренира Екатерина. Оксана Костина. Девет и шест за Кармен Аседо, 9.575 за Серебрянская. Много чиста гимнастическа линия прозира в новата световна шампионка. И от гледна точка на композиционен пълнеж, мисля, че не можем да се съгласим с опонентите, които твърдят, че съчетанията и не са достатъчно трудни, напротив. Това момиче очевидно има много силен състезателен дух. По време на тренировките